Дарья къде? Ирина Дашкина. Жулиета Иванова. Жулиета. Алексей Бойко. И той замина. Следващата награда е най-добре освоил морските възли. Андрея Теодосиева. Кой те учи? Заповядай. Микрофон. Продължаваме с най-усърден талантлив художник на ветрила Деница Теодосиева. Следващата е професионално художествено оформление. Рада. Следващата награда е за най-пламенен поддръжник на Русица Иванова, на щанда. Къде? Няма я. Русица? Да, да, Русица се разбрахме. Добре. Благодаря, ще ви кажа. Следват двамата най-добри промоутери. Анна Петрова. Къде е Анна? Ето е Анна. И Светлозар Нейков. Така, и последната е за най-плодотворни усилия в поддръжката на детските лодки. Отново Светлозар Нейков. Честито на всички наградите. Продължаваме.